Едно от най-важните неща за това как ще протече изживяването ви по време на татуировка е всъщност какво правите денят преди татуировката. В това видео ще видите точно какво трябва да правите денят преди татуировката, какво не трябва да правите и всъщност как да направите така, че процесът да мине доста по-безболезнено, доста по-леко и максимално приятно за вас и за вашия татуист. Защо всъщност е важен денят преди татуировката и как той може да повлияе на денят, в който се татуираме. Нека да започнем директно с дейности, които трябва да избягваме денят преди татуировка. И понеже сме в разгара на лятото, ще започнем с една тематична дейност, а тя е изгарянето на слънце. Ако изгорите на слънце денят преди татуировка, а дори няколко дни преди денят ви за татуировка, това, което ще последва е, че кожата ви ще е изгоряла, ще е много чувствителна и със сигурност няма да е най-приятното изживяване за вас върху изгорялата кожа да усетите и иглите на тату-машината. Все пак като съвет, избягвайте няколко дни преди денят ви за татуировка, ако се татуирате в такъв период, в който има слънце и има риск да изгорите, просто няколко дена преди това да елиминирате риска от изгаряне, така че кожата да не е изгоряла, да е напълно спокойна и да няма никакъв проблем за вас, както и за татуиста. Защото съществува и друг проблем, който е по-скоро за татуиста и не толкова за вас. Вас би ви боляло, ако кожата е прясно изгоряла и отидете да се татуирате в това състояние. При татуиста ви има още един дискомфорт, който е свързан отново с изгарянето, но който не касае толкова вас. Това е ако кожата ви след изгаряне е започнала да се бели и в процесът на белене отидете да се татуирате. Може би сега това е доста ново за по-голямата част от вас, се чудите как обелването на кожата би повлияло на татуиста. Когато кожата ви се бели и дори да не е започнала да се бели, но сте претърпели изгаряне и след това отидете на татуировка, шансът кожата да започне да се бели след като иглите вече пронижат кожата наистина е голям, защото това до някъде улеснява процесът на обелване и кожата започва да се бели. Неприятната част за татуиста е, че когато мастилото остава по кожата, то влиза в обелващата се кожа, може да падне и шаблонът на татуиста и общо взето има доста други фактори, които просто правят процесът доста по-труден за татуиста и това са едни затруднения, които със сигурност и двамата не искате. Така че просто към тази точка, ако сте планирали татуировка, внимавайте с изгарянето на слънце. Ако все пак искате да се насладите на лятна ваканция, пазете мястото със слънцезащитен крем, защото това, освен за по-добрата и безпроблемна работа, ще подпомогне и това мястото да не хваща тен и всъщност вашата татуировка да е възможно най-наситена и контрастна. Следващата дейност, която не трябва да правите е да не пиете алкохол денят преди тату сесията ви. Защо? За да не се случва това. Майката скама. Ще удари бай Филипа си една шлав маничката му де. Гнусното место, маничката му. Няма никога правим там повече нищо. Какви негативни последици всъщност има алкохола, когато го консумирате ден преди сесията? Има вярване, което гласи, че алкохолът разрежда кръвта и следователно, ако сте изпили прекомерно количество на предния ден, то на следващия ден, когато дойде денят за татуировката, това съм наблюдавал и при много клиенти, които са идвали след алкохолна вечер на тату сесия. Това, което виждам всъщност е, че заради по-разредената кръв, самата кожа при пронизване с иглите отделя повече лимфна течност и общо взето кървите повече по време на сесия, което не е приятно нито за вас, нито за татуистът, който ще бъде доста по-затруднен при изработката на вашия дизайн. Освен тази особеност обаче има още едно нещо, което всъщност дори повече би утежнило преживяването ви на тату сесията. Това нещо е, че ако прекалите с алкохола на предната вечер, тялото ви най-вероятно ще е изтощено и просто няма да е добре отпочинало за денят на татуировката. А почивката и правилната подготовка на тялото всъщност са най-важните неща, които трябва да са на лице, когато отидете да се татуирате. Има и някои други лимитиращи вярвания за това, кои дейности трябва да избягвате ден преди татуировката, като например
тренировки. Чувал съм клиенти да ме питат дали има риск, ако на предния ден са тренирали. Няма абсолютно никакъв риск. Единственият риск, който може да последва и който се сещам, е, че може да имате мускулна треска и да ви е малко по-неудобно. Но това не е нещо, за което чак толкова трябва да се стресирате и притеснявате. Затова тренирането дори би направило добър баланс, понеже ако сесията ви е дълга, ще стоите цял ден на едно място в легнало или седнало положение, което си е голям застой, и ако поне предния ден сте тренирали, това ще балансира малко нещата. Така че това твърдение спокойно можем да го отнесем към лимитиращите вярвания. Друго лимитиращо или по-скоро спорно вярване е относно обезкосмяването. Трябва ли да се прави преди татуировка, не трябва ли да се прави? Тъй като има и различни типове обезкосмяване, нещата може би са малко спорни и неясни. Ако става въпрос за по-класическо обезкосмяване, машинка, самобръсначка, това не представлява абсолютно никакъв проблем за татуировката. Всъщност дори бихте улеснили татуистът си, ако го направите на предния ден или на същия ден сутринта, понеже ако татуистът не ви обръсне допълнително, космите все още не трябва да са на боли. Затова е най-добре да го направите възможно най-близо преди сесията. Единственото нещо, за което трябва да внимавате, особено с самобръсначката, е да не се порежете и да не порежете зоната, където ще бъдете татуирани, защото това ще причини рана, кожата ще е супер наранена и това значително може да повлияе на татуировката, и дори ако прекалите прекалено много и татуировката просто не го позволява, може дори да отмени вашата сесия за татуировки, което със сигурност не е нещо, което искате. Ако не сте толкова сигурни в себе си и уменията ви с самобръсначката, можете просто да оставите на татуиста да се свърши работата, да го направи внимателно, тъй като имаме доста опит в това, и просто да не се случи до тази крайност, в която може да ви отпадне часа или пък раната от порязването да попречи на някои детайли от татуировката. Други типове обезкосмяване, като кола маска, също не са проблем. Всъщност са доста добра опция, в която ще премахнете напълно космите и зоната ще е обезкосмена и готова за работа. Единственото, за което можете да внимавате отново и с кола маската, е да не се изгорите или да не си нараните прекалено много кожата. Затова, ако пак не сте сигурни, просто оставете на татуиста. И в момента се сещам за още един тип обезкосмяване — лазерна епилация. Там, честно казано, не съм сигурен как точно стоят нещата. Смятам, че лазерната епилация отстранява само космите и всъщност по никакъв начин не влияе чак толкова на кожата. Но нека все пак, ако някой е малко по-запознат с темата, да напише коментар. Последната и една от най-важните точки всъщност може да се опише само с една дума: почивка. И под почивка нямам предвид да стоите цял ден пред телевизора и да не правите нищо. Вие можете да работите, вие можете да тренирате, вие можете да отидете на поход, вие можете да отидете на плаж. Каквото и да правите, просто си отделете достатъчно време вечер, така че да си вземете достатъчна доза сън и да отидете напълно отпочинало на татуировката. Пак натъртвам на това, няма значение колко сте се изморили, важното е след целият ви ден да сте отпочинали максимално и да отидете на татуировката максимално добре наспани и отпочинали. Добрата почивка просто е най-важната съставна част за това всички процеси да минат както се трябва. Вие да се чувствате спокойни, да не ви боли толкова, татуистът в същото време, след като на вас ви е добре, и той да се чувства добре и всъщност да се върши спокойно работата и всичко да върви както се трябва. Също така наблегнете над нещата, които да не правите преди сесията, така че да нямате никакви осложнения и никакви проблеми отново с целият процес на татуировка, и се насладете максимално на този така специален процес. А ако все още нямате записан час за татуировка, в линкът в описанието можете да се запишете безплатна консултация с професионален татуист, на който да споделите вашата идея, да изработим индивидуален проект за вас, и също така, ако имате други въпроси, които не се обхващат в това видео, да ви информираме напълно за всички неща, които ви интересуват, и да сте спокойни за вашата татуировка.